Така, здравейте. Надявам се, че чувате и виждате. Дайте сигнал в чата, ако е така. И да започваме. И така, днес е 10 август 2021 година. Ще направим комплексен анализ за седмицата. Миналата седмица не можахме да направим. Лято е. Почивайте си повече, но да видим сега какво ни предлагат пазарите на основните валутни двойки към настоящия момент. И така, при евро-долар продължава нисходящия тренд в днешния ден. Пазара отново достига до ето това сериозно ниво на подкрепа. Да видим как ще реагира тук, как ще затвори днешния ден. Това ще е интересно, това и наблюдаваме. Вече канала на тренда изглежда по този начин. На 4 часа пък продължава ето този строен нисходящ тренд. За съжаление, това на нас не ни дава особени възможности, с изключение тук там на някои флагове. При швейцарския франк нещата са горе-долу същите, в смисъл, че имаме възходящо движение, разбира се, и тук така едно задържане, една неопределеност, която тук някои искаха да правят. Даже мисля, че аз съм пуснал трета точка по тренда, но явно нещата не върват добре. Стопа, ако има такава точка, е тук. Не, всъщност аз тук не съм пускал. Заради ето тези сериозни подкрепи, тези, с които вас, които правим практика, знаят за тази ситуация. Това какво е тук? Това е ето този. Какво е това всъщност? Аха, този флаг, който ви тук не се получи. Да, добре. На 4 часа нямаме нищо, с изключение тук на тези глава и рамене. Ето така. И това е. Сега другите валутни двойки предлагат все пак някакви възможности. Еврото и швейцарския франк, те, нали, са малко така в застой. Тук при паунда имаме ето този какво е това, двоен връх, но това е на 4 часа, вероятно ще го видим. Да, ето тук този двоен връх. Целта му е ето тук и междувременно имаме един тренд, който се е образувал. Ето така, то това е на 4 часа всъщност. Да. Този нисходящ тренд вече го няма, но ето тук при това задържане, при тази този диамант на 4 часа, в това време имаме един нисходящ тренд, който изглежда доста хубав тук, дано да сте го видели. Третата точка в момента се отработва по един добър начин. Ето така някак си изглежда този тренд, макар и тънък, той все пак е стръмен, така че може, и целта е ето тук да дойдем за изпълнение целта на тази фигура глава и рамене, фактически не двоен връх, някой може би двоен връх да се я взели, така това е по-предпазливото решение, но ще опитаме за глава и рамене. Не правим препоръка, знаете, само обменяме идеи тук. Така, стигаме до японската иена. На дневна графика тя е във възходящо движение. Тук сега е на ключови нива на съпротива. Да видим как ще реагира. Тук също имаше една трета точка, която някои от вас взеха. Аз не си спомням дали съм я търгувал тази трета точка, но за сега нещата не се получават. Отива към стоп мой, който е някъде тук, ако случайно имаме продажби.
Не, не може да става дума за разширяващ триъгълник, поне тук това, което аз наблюдавам. Така, а на 4 часа имаме ето този хубав флаг, който в момент се изпълнява, даже мисля, че достига и до целта си. Флага е някъде за около 47 пипса, считано от тук, има още малко, е така, до това ниво на съпротива. Но дори и сега да се затвори, няма да е грешка. Тези от вас, които се го търгуват, тук има и трета точка. Ето тук, една много добра трета точка, която доста от вас, знам, че се възползваха, и тук направихме добре, нали, в случая с тази иена. Добре. Какво прави Канада? Тук вчера се чудех нещо, не си спомня сега какво. Да, ето тук тази глава е рамене, какво ще стане с нея. Според мен нещата ще се получат тук. Днешния ден имаме нисходящо движение. Това, ето това, тук сме го взели за флаг и даже имаме входове по него. За съжаление, нали, тези входове са ето тук. Почти стигнахме стопа и сега връщаме. Стопа е тук някъде. Ето така, аз би го сложил даже ето тук на 1.26.14, някъде там. Така че за сега тук нещата върват по някакъв начин. Не съм особен оптимист, но за сега се получава тук. Какво имаме обаче на 4 часа? Имаме един възходящ тренд, който ето по този начин той е пробил нисходящия дневен тренд и сега идва за трета точка. Тук обаче имаме някакво така много сериозно задържане, много сериозно ниво на съпротива. Ще видим, ето тук сега е необходимо да имаме така някакви познания с при японските свещи. Според това как ето тук ще се образуват свещите, как ще затвори тази, въобще как ще реагират на тренд линията, ще си направим извод за това какво може да очакваме и дали да взимаме тази трета точка за покупка. Има още нещо тук. Това е суп от костенурки. Няма да видим обаче как се е получило. Сега малко е тънка работата. Да, нещо е такова. То вече е изпълнено. Ми не си заслужава. Двоен връх има също, който е ето така. Може да считаме, че и той е изпълнен. Ето тук с опашката. Но възходящия тренд все още е на лице, въпреки така поне аз мятам, въпреки тук това сериозно задържане. Едва при затваряне под това ниво и тук нови структурирани свещи за продължение надолу ще очакваме, нали, именно такова потвърждение надолу. За сега в сила е именно тук третата точка за продължение възходящо по този тренд. Да. Много, много интересно. Вероятно на седмична графика тук имаме един флаг, но някакси не ми харесва много този флаг. Завързана е тук работата при Канада при всички случаи. Австралия и Нова Зеландия, те ни предлагат по-добри възможности. Ето при Австралия сега, тук сякаш ще приключи това нисходящо движение. Тук имаме много сериозно ниво на подкрепа. В момента в нисходящия тренд, ето защо аз се оглеждам за покупки, които все още няма сигнали за тези покупки. На 4 часа тук, ето тук беше една перфектна трета точка и след това едно, що годе добро глава и рамене, което аз не съм търгувал, но някой от вас го взеха, то беше подкрепено и ето тази линия на канала тук от дневната графика. Сега чакаме да видим какво имаме. Един такъв нисходящ тренд, но по-скоро аз ще искам да видя някакво движение нагоре и тук ситуирането на началото на един възходящ тренд, който да даде повече възможности.
Иначе не ми върши работа, като е само някакво краткосрочно движение. Поне на мен. Иначе има много движения, които, ако не се пропускат, също може да се направят добри резултати. Сега, на Нова Зеландия, тук този не особено така красив, но все пак добре оформен глава и рамене, се изпълни абсолютно точно. Ето, вижте, ако искате, върнете, гледайте видеото, който не вярва, види видеото от преди 2 седмици, където сме поставили тази цел и вижте, абсолютно до пипс нещата се изпълняват. Така че тук би трябвало тези от вас, които са взели тази покупка по глава и рамене, да са прибрали някъде и така тук. А също и ето тук една перфектна трета точка. Сега е четвърта точка. И ето тук шията на главата и раменете именно по този начин, защото тя шията може да се вземе и по много, много други начини. Ето така даже може да се вземе, което пак може би няма да е грешно. Но това е, което аз съм видял. За 4 часа имаме нисходящ тренд, който не съм отбелязал. Да видим той какво дава тук. Този триъгълник не се получи, стана двоен връх, той се отработи. Не съм ги търгувал тия неща. Тук сега нисходящия тренд дава някаква трета точка, но имаме достигане до тренд линия от по-висока графика, така че не бих взимал тук продажба. Имаме и един флаг за продажба също, който се формира още непотвърден. Така че може пък да се оглеждаме за пробив по този флаг. Ако стопа е близък, тогава ще може да се възползваме благоприятно. Добре. И полека-лека стигнахме до евроиена. Тук имаше нещо интересно. Ето този триъгълник. Наистина един така доста добър триъгълник. Ако не се получи, ще търсим двоен връх или глава и рамене. Ами глава и рамене би могло да бъде и глава и рамене. Да, би могло да бъде. Ще видим много интересна ситуация. Тази консолидация приближава своя край, да видим на къде ще избие. Още малко търпение трябва тази седмица би трябвало да бъде. Ами, добре, може и да е другата, но да се надяваме, че ще е тази. На 4 часа нищо няма да правим, тук ще чакаме да излезем от консолидацията на дневна графика. Тези линии нека да са малко. Така ще си подготвя една линия за всеки случай, да съм готов тук да реагирам. Паунтиена също беше интересно, да, ето тук това тези глава и рамене на дневна графика. Сега днес имаше един малък възходящ импулс, който се оттегля в последните часове. Междувременно имаме контратренд възходящ в подкрепа на идеята. Ето така. И сега трета точка и флаг, тук ако нещата станат според нашите очаквания. Ако не станат, има стопове за тази работа, но за сега ще видим. Целта съвпада с предишни максимуми и така. Тоест, тук тези глава и рамене. За сега това е основната ситуация, по която работим. На 4 часа няма нищо за сега. Тъй като ето тук тази консолидация те първа сме излезнали от нея, така погледнато от 4 часова перспектива, възходящо сме излезнали и очакваме развитие. Тук това ще бъде, сега тук съм си бил подготвил една линия за един възходящ тренд, това е възможно, но някакси този тренд ми е много приятен. Сега цената би дошла още малко за трета точка, но наистина този тренд тук не ми е особено приятен. Въпреки, че би могло да стане не лошо, защото пък стопа е някъде, ето тук ще бъде ситуиран. Така че въпрос на избор, въпрос на виждане на японските свещи.
които много помагат, затова ви препоръчвам да понаучите малко японските свещи, както казваше един виден наш колега, и по този начин да решаваме ето такива така малко по-сложни казуси. А какво прави златото? Златото и среброто през в края на миналата седмица бяха повлияни от една такава фундаментална еуфория, свързана с щатския долар, и отбелязаха сериозни нисходящи движения, които помогнаха, ето тук в случая, на тази трета точка да бъде реализирана, както и на ето този хубав, прекрасен двоен връх. Това вече е в миналото, имаше сериозни реакции, виждате днешната свещ оформя ето тази тук структура, за сега прилича на обръщаща свещ, но ще видим. Тя съвпада и с дадени нива на подкрепа, така че аз лично много се надявам тук да цената на златото да намери подкрепа и по някакъв начин да промени нисходящия тренд. Я само да видя на седмична, да. На седмична графика, тук сега е много важно, вчера беше важно как ще затвори ето тази срещ. Тя затвори така и тук над линията на диагонална подкрепа, а сега на 4 часа е важно, 4 часа е важно, не на 4 часа, на седмична графика е важно къде ще затвори пък седмичната среща. Има още колко 3 дни до края на седмицата, работната седмица. Ето така, ако затвори над 17,59 или над 17,60 примерно, тогава можем да очакваме едно така зараждане на възходящ тренд. В същото време седмичната графика формира в момента супа от костенурки, която би била особено приятна. Но те само се формират за момента, нямаме друго. Ще трябва да изчакаме края на седмицата така, с апетити за едно по-сериозно възходящо движение. Много добра перспектива ще бъде тази супа от костенурки ще даде. Дали ще стане обаче, ще видим тази работа. Така, значи на дневна графика ще чакаме да обърне тренда. Това тук прилича на разширяващ триъгълник, но някакси за сега не го виждам. Как ще бъде горното рамо? Така ли ще бъде? Как ще бъде? Не знам, Яна. Тук не е хубаво. Не е никак хубаво. Не е за разширяващ триъгълник, но не може всичко. А на 4 часа имаме едно постепенно обновяване на минимумите. Тук реалните минимуми, става дума за телата на свещите, те се обновяват постепенно, което също е някаква предпоставка за корекция, по-сериозна корекция или обръщане, което за сега ги няма. Ще чакаме да ги видим. Ето тук имаме този нисходящ тренд, ако така това може да бъде наречено тренд, но това е сега, друго нямаме, така че това е. Среброто от една страна по-добре, от друга страна по-зле. Ето тук на седмична графика също тази свеща, която така докосна сериозните нива на подкрепа и сега връща за момента тази седмица на дневна графика. Така се получиха нещата. Нисходящия тренд е ясен и все още е в сила. Този нисходящ тренд. Ето така. Много хубав, строен. С добър наклон и ширина. Въобще прекрасна ситуация. Тази трета точка тук даде много-много добри резултати. Надявам се, че повечето от вас са я търгували. И това е, което имаме за сега при среброто. На 4 часа същото забавяне като при златото. Тук може да кажем, че това
Су под костенурки, но не, не е. Не, просто не е, прилича, но не е. И ще чакаме някакво обръщане да бъде очертано. На един час слизам, защото просто забелязах тук, че има някаква фигура, такава една. Това прилича много на триъгълник. И не пречи на тези от вас, които са почитатели на по-малките часови рамки, да го наблюдават. Долното рамо не е особено важното, може да бъде взето по няколко начина. Горното най-вероятно изглежда ето така. Триъгълника е оформен. Аз лично се надявам, че няма да се получи този триъгълник, защото предпочитам да върви среброто нагоре, но това са мои тесни някакви такива желания. Добре. Еми, с това свършихме. Без да ви питам, нека да хвърлим едно око на биткоин. То стана вече някаква традиция да го гледаме, този биткоин. И някои други основни криптовалути да погледнем. Така. Какво имаме сега? Тук на това не е биткоин. Биткоин къде е? Ето го. Така, биткоин ме изненада и възходящо движение така продължи. То това е нормално за биткоина, като се засили, вземе енерция, после трудно спира. А трябваше да спре. Ето тук трябваше да спре. Но не спря. И фактически формира един възходящ тренд, така погледнато. За съжаление, много тънък, но е пак тренд. Я да видим на месечна как изглежда, нищо, което да ни помогне, както и на седмична, нищо, което да ни помогне, освен ето така един диагонал, ако пуснаме. Фактически ще видим, че се намираме на някакъв основен диагонал, който е тук изграден от гапове, изваян от гапове и малко от тая гледна точка не е особено надежден. Но все пак имаме основен диагонал на седмична графика. Тоест това, което си мислех тук, че ще има още едно снижение, ей така до тук, това са до към 30 000, може пък да се получи. Ще видим. Тук биткоин сега в момента даже е в ето този прозорец и намира вероятна съпротива. Ето тук ли на седмична, ли как ще е тази съпротива? Тук просто не може да се разбере. Поради липса на ликвидност. Техническата ситуация не е особено ясна. Но да кажем, че ето така някъде имаме едно техническо ниво. В момента ниво на съпротива. Айде да кажем, че е така. Добре. Така на пръв поглед изглежда елементарно биткоина да дойде поне за трета точка по този тренд. Най-вероятно, ето тук сега, ако трябва да вляза като някакъв пророк, аз биткоин не търгувам, нали, просто инвестирал съм там някакви много дребни суми, но да определим някакви цели. То всъщност, хайде да го направим по-руски. Тези цели, ето тук. Ето така. Ето така. Първа цел, втора цел и трета цел. Пък да видим какво ще стане. Добре, на 4 часа няма смисъл да ходим. Хайде да погледнем, просто е така от интерес. Етериума. Какво прави Етериума? Също така особено възходящо движение. Той отработи ето това доста добро образувано двойно. Да, но го отработи, че даже го и преизпълни малко. И сега тук намира някаква съпротива на кръглото число от 3000, което реално е ето тук.
Де е това 3000? Ето тук е 3000. Така че също е нормално поне за корекция да дойде. Тук даже не може да кажем, че имаме възходящ тренд, по-скоро е едно странично движение. Поне е нормално да дойде за някаква корекция, а на 4, на 4 часа няма да слизаме при тези, се забравям. Litecoin достигна, ето го тук, това ниво, което сме го отбелязвали не знам от кога. Тук имаше глава и рамене, ето по този начин, я да видим, този триъгълник хубаво се изпълни, как, ако си спомняте, и главата и раменете как, ето така. И целта им нещо такова. Тоест целта, така погледното, още не е изпълнена. Ето така. Но много сериозни нива на съпротива, така че е нормално да видим някаква корекция поне. И след това, така тук е да един тренд да се оформи възходящ. Ими това е тук по тия, дето гледаме криптовалути. Някакви въпроси, имате въпроси. Добре, ще видиме петрола и ще видиме Nasdaq и мисля за сега, да, за сега няма други въпроси. Дано да няма. Така, петрола, този ли петрол или този, кой ви интересува вас? Този, добре. Ето тук сега петрола се отблъсква вчера и днес от това ниво, което сме оформили ето тук по този връх. След това малко има корекция и така тук. И това ниво се оказва силно за петрола. Я да видим малко по-нагоре какво тук няма история. Тази линия такава. Тук е интересно, но айде да не издребняваме. Ето тук има сега един нисходящ тренд вече. Имаме двойно дъно, двоен връх реализиран и трета точка реализирана. Сега цената е затворена в ето тази диагонална съпротива и хоризонтална подкрепа, което може да образува някаква фигура. Ще следим с интерес тук тия неща. И какво беше Nasdaq? Ето го Nasdaq. Nasdaq продължава възходящия тренд. Тук днес се опитва да поизлезе от него, но тази линия може би трябва да претърпи корекция тук по това дъно. Ето така и пак имаме опит за изход. Тук няма какво да кажем в момента, това е ситуацията. Айде да погледнем само S&P, тук възходящият тренд също е усилен, но той е малко по-различно структуриран. Ето така. И даже така доста по-ясно изразен. Добре, ами мисля, че можем да поприключваме с тия неща. Добре, природния газ, той ние не сме огледали него до сега май, но върви сериозно към повишение. Тази работа. Тук може би надявам се да достига сериозни нива. Аз така се интересувам чисто битово от цената на природния газ. Не знам обаче тук къде трябва да се постави това ниво. Около 4 долара може би трябва да бъде. Ето така. Добре, тук имаме някаква структура на диамант, ама то няма, не, няма. Ами не, може да се вземе за диамант това чудо, но сега да не го много мислим. Това е един триъгълник, който е много добре ситуиран. Ето тук сега го забелязвам и на дневна графика.
Просто ще очертаем тренда и ще се опитаме да го очертаем. Добре, нещо подобно е в момента тренда, така погледната, иначе и от тук така може да се вземе след това промяната на ъгъла в тренда. Нека да проследим. Тук има също е нещо като, то си е направил триъгълник, и тренда изглежда ето така. Заради този триъгълник тук има още една промяна в ъгъла и сега така погледнато. Това е начало на края на този възходящ тренд. Ако ми се занимаваше, щях да питам по-напредналите от вас защо е така, но понеже не ми се занимава, просто ще кажа. Значи от една страна нивото на съпротива, от друга това хоризонталната съпротива от месечна графика и ето тук пробива. Категорични, ето тези японски свещи тук. Така структурирани. Тук това е флаг, който за сега не е реализиран. По-скоро имаме подход към обръщане. И това е един връх, така или иначе, който само му липсва още един по-нисък връх от него, за да стане глава и рамене някакси, така, по някакъв начин и да е начало на обръщане. Но за сега това са само догадки. Само догадки са това. Добре, това е за днес. Няма други въпроси за щастие. Пожелавам ви приятна вечер, успешен трейдинг и малко повече си почивайте сега през лятото. А после като отвори сезона, тогава вече е с пълна пара. Или пълна газ. Напред и нагоре, както казват някои. Приятна вечер, чао на всички, до следващия път.